Здравейте, хора! Опа! Аз съм Крис. Щом гледате това видео в момента, значи сте живи. А щом сте живи, значи вече сте се сблъсквали с живота и знаете, че живота е прекрасен, но не винаги минава така, както ние очакваме. Даже рядко нашите планове вървят успоредно с нашия живот. Понякога искам да вечерям с пица. Обаче единството, което има вкъщи е мусака. Какво да го правиш? Живот. Някои хора обаче много се оплакват. Прекалено много. Защото хората, които казват, че нашия живот е труден, явно не са имали някакъв по-близък контакт с някой от предишното поколение, например баба, дядо. На село не си ходил май. Митот ли чи? Не знам за вас, обаче моята баба, когато е била на 12 години, е трябвало да работи. И съм сигурен, че не е била само тя. Когато ми разказва през какви трудности е минала, това малко или много те кара да имаш респект към нея. Пък ние за какви трудности мога да разкажем на нашите деца. Тате, ще ми разкажеш ли за времето, когато ти си бил дете? Какво е най-страшното нещо, което си преживявал? О, синко, аз така не мога да се сетя. Моля те, тате. А, сетих се. Значи, един ден, докато си чатих с майка ти във фейса и ми спря интернет. Лека нощ. План Б е да им разкажем за неудобните ситуации, през които минаваме. Защото те са много. Например, неудобният момент, когато си пътувате в градския транспорт и някой възрастен човек се качва, естествено вашата първа реакция е да станете и да му отстъпите място. А, господин, заповядайте, седнете. Обаче той отказва да седне и на вас е неудобно да седнете отново, защото все пак, не я знам. О, благодаря, ама няма нужда, седни си. Не, аз се слизам. Да. Оф, са 20 минути, докато ми дойде спирката. Лепък неудобният момент, когато бутнеш врата, която трябва да дръпнеш. Неудобният момент, когато искаш да обясниш песен на някой, но не искаш да изпееш, защото не можеш да пееш. Продължи как скажеш тази песен. Коя е, брат? Тая дет се пееше за тебе имам... Кво? Тайни. Аааа. Кво? Ела си земи. Това е... Георги Найденов е това. Да, от група Тоник. А, да, точно. Или пък това. О, мамо. Виж как в зале снима. Да, много е красиво, браво. Това какво е? Иго, мамо. Не. Аз тръгвам. Или пък когато тръгнеш да разкажеш най-забавният вид, който си чува, обаче в крайна сметка ти си единствения, който се смее. Ааа... Братле, такъв бит чух, направо се пръсна. Я кажи. Човек, ти шел при лекаря си и му казал... Абе, докторе, всеки път като пи кафе ме боли окото. И докторът му казал... Ей, следващия път като пиеш магни лъжицата, бе. Ааа... Това ли беше? Често в такива ситуации спасението е телефона. Много добре знаете за какво говоря. Влезем ли в неудобна ситуация, веднага като рефлекс, си изваждаме телефона. И дори по някой път нищо да не правим на него, просто... И все пак трябва да сме благодарни. Представете си преди 20 години, хората са нямали това спасение. Е, може би си имали, ма... Все пак... Следващия път, като пиеш, махни лъжицата. Какво правиш, бе, въртле? Нищо. Да. За жалост не всичко в живота върви по начина, по който искаме. Колкото повече пораствам и не влизам в истинския живот, толкова повече виждам, че рано или късно трудности и проблеми идват при всеки един човек. Често това, което си мислят хората е: добре, Крис, има толкова много добри хора, християни по света. Защо минават през такива тежки ситуации? Защо толкова гадни неща им се случват? Истината е, че да бъдеш християнин, това не ти обещава безгрижен живот, живот без проблеми, живот без бури, но ти обещава, че дори и в бурите
ще има някой Исус, който да върви с тебе и ще те преведе през тях. Всички минаваме през тежки ситуации и ние не можем да контролираме това какво ни се случва на нас, но можем да контролираме това как реагираме на това, което ни се случва. Можем да позволим на проблемите да ни оставят да ни се сипят или можем да им позволим да ни направят по-силни. Има една моряшка поговорка, която гласи, че най-мощните бури на живота доказват силата на нашата котва. Оставям ви го като тема за размисъл. Благодаря ви много за гледането и ще се видим следващия път.